Ушата! Това е умрял човек. Същия, само че прозрачен и вместо очи има дупки. Тяло ми каза, че в земята е пълно с мъртъвци. Аз така го ядосах, че той като тропна с крак и от земята се вдигна прах. Обаче аз изкараха къдищата. Дядо казва, че само просите е страх от мъртви и че трябва да се боим от живите, а не от мъртви. А ти откъде знаеш, че душите така се разходят? Като духа вятър се чува. Защо като духа вятър? Не знам, сигурно иначе не